Завързан с колан за дървото и въоръжен с нож и клони, клошарът Бай Петко се бранеше в продължение на част от пожарникарите, които се опитваха да го свалят. Честна дума! Хайде! Ама слез малко! Хайде! Един камък ножи го фали! Виковете му събраха народ колкото за цял митинг. За да слезе от дървото, Бай Петко първо поиска 1 милион евро. След това почивка на остров Бали. А накрая поиска танк. От публиката някои го караха да слезе, а други го подтикваха да скочи. Докато пожарникарите разпъваха дюшек и плътнище под дървото, зяпачите предлагаха различни начини да бъде свален Бай Петко. Да го обгазят, с ласо да го хванат или да бъде отрязано дървото. След 1 час опити пожарникарите откриха правилната тактика и докато началникът на пожарната генерал Войнов лично отклоняваше вниманието на Бай Петко, 2 офицери го изненадаха в гръб. Така Бай Петко бе свален от дървото и арестуван преди на площада да дойдат за честването на 3 март официалните държавни лица.